така за около 45 минути се справих, при все, че и кафето си разнасям. Страшен наркоман съм с тия кафета. Сега си вървя надолу към колата и исках само да ви кажа, нали, за тия деца раснали така в града и нямат много достъп до природата. Абсолютно нормално е сега от това набраните цветчета да почнат да излизат всеки бобовечки, паячета, гасеници дори. Нали, просто те са били примерно вътре в цветчето или понеже сте грабнали някои цветчета, на куп сте фанали тех. Не е зафърляне лайката, просто внимателно ги вземете и ги изхвърлете навън. Сега трябва да се разстеля върху някаква хартия или вестник на сянка и на прохладно място. И така, чудесна разходка се получи. Сега най-идеално би било, ако не съм точно до шосето, да бръмчат колите, ама това ми беше така по-достъпно място за набързо. Разстиламе хубаво, равномерно върху цялата хартия, за да може да изсъхне. Тук малко съм прекалил с тази дръжка. Според книжката, къде четах, цветчето е 1-2 см, не 5. Така, ето една боболечка, където ви казвах, че е нормално да си ги събираме. И така, оставяме да изсъхне. Не знам колко време ще му отнеме, няколко седмици. Да е хубаво сухо и прибираме в... Сега ги съхранявам в момента в хартиени пликове си купих. Но преди съм ги прибирал и в буркан. Стига да е хубаво изсъхнало, нема и в буркан може да се съхранява. Това е.